Ами къде си влязла ти? В къщата. Ма защо си обърнала къщата наобратно? Имам една пратка от Шен, която искам да отворим заедно. Вътре имаше едни като конуси във формата на цветя за котки. Обаче бяха много малки. Ще ви покажа снимка тук. И всъщност ставаха за малки котенца. Аз имам 4 големи котки. Мама отиваше към ветеринария, затова и ги дадох да ги подари там, за да се използват за нея. С моите приятелки сме луди по книгите Двор от Рози и Бодли. Имам цялата серия, чели сме всичките, остана ми се малко от последната. Сега сме решили, че ще правим косплей на елфки и ни купих по едни елфски уши. Между другото изглеждат доста добре. Така, взела съм ни котенца ключедържатели матчинг за мен и моя приятел. Вижте ги какви са нежнички, много са кют. Това е отново от Двор от Рози и Бодли и са пинове и купих 3 за мен и за моите приятелки. Това е на Фейра чекмеджето. Много шумиш, бе, мамо. Аз да ти го взема това. Момоцева. Почна да го къса и да го гризе и е момента, в който трябва да ги се вземе. Ето това са ми книгите, като първата липса, защото в момента е при една от приятелките ми, тя я чете. Ето тези са сега подред да започнем да ги четем. Четвъртото крило и Железен пламък на Ребека Ярос. Още не съм ги отворила, но те са, чакайте да ви покажа специалния едишън, който е мега готин. Вижте. И нямаше как да не си ги взема. А сега да ви покажа и ушите. Много странно смешно. Като си пусна косата отпреде, ще изглежда доста яко, точно елско. Ето го тоалетчето ми, розово-бяла съм. Блузката ми е от Шейн. Жилетката е от Бранди Мелвил и е от Remix купена. Панталончето също е от Шейн. Обувките са от CCC. И те са много сладки кетски. Чорапките са с панделка, която отива на панделката на зайчето. И яката ми е от Little Black Dress. Ето е новата ми прическа. Цвета го направихме малко по-тъмен от този, който беше преди. Харесва ми. Малко ми е тъмно, още не мога да свикна с този цвят. Той е по-тъмно кафяво, а преди беше по-светло кафяво до рижаво идваше и беше супер за лятото, но сега решихме малко по-тъмно за зимата да го направим, но ще видим дали няма да си върна стария цвят следващия път като хода, защото ми е малко тъмничко, но може би защото просто не съм свикнала. Сега трябва да си сложа червило и след това ще излизаме, отиваме на Коледен базар и ще ви покажа в момента рутината ми за червило. Първо слагам този молив на NL Beauty, който е в номер 01. Толкова много го харесвам, че имам 3 от него. Първо очертавам много хубаво устните, като леко ги оверлайнвам. Много искам филър, обаче не съм се решила още да отида. Защото по принцип имам големи устни, но може да са малко по-големи. Единствено ме е страх да не ми се разлее филър, защото филър не се разгражда, независимо какво ви говорят. Момичета, виждам ви устните и знам, че това не се разгражда. Седи си там, докато не го махнете. Някой не го махат и се разлива по ужасни начини и ме е страх, че може да получа filler blindness и да не си виждам проблема и като ми се разлее устата да не забележа. И си направих подарък от мен за Коледа и си купих червил на YSL. Дома е 209 Pink Desire. Купих си го от Douglas и е супер сладко. Устните изглежда по-светло и е наистина страхотно. Откакто съм си го купила, всеки ден си го слагам по няколко пъти. Там!
Изглежда много сладко, много ми харесва комбинацията от NL Beauty-то в края и в средата това. Ето това е парфюма ми. Той е на Акбари и се казва Шакила. Една клиентка, защото мирише брутално яко какъв е парфюма. Каза ми, че е този. И от тогава си купувам. Това ми е втората бутилка. Обожавам го. Даже вече почти не му усещам миризмата, защото толкова много съм свикнала с него. Сега са пуснали Акбари и свещи. И мисля да си поръчам и свещ, която да бъде с мириса на Шакила. Въпреки че ходих и го подуших и не усетих нищо. Просто защото толкова съм свикнала с миризмата, но искам целият ми живот да мирише на Шакила. Мама казва, че когато се напръскам и като слезна по стълбите, навсякъде мирише. И че когато някой гушне котката, и котката била миришила на този парфюм. 너의 눈빛처럼 반짝이는 하늘을 바라보며 너를 그리워하며 하루하루가 얼마나 길게 느껴지는지 몰랐어. 손을 내밀어 별에 닿으려 했어. 그런데 그 별은 별똥별로 변해버렸네. 그 순간 너와 나의 사랑이 Нищо без твоите. Твоите без глава. Без глава. Cute. Very nice. 느껴지는지 몰랐어. 그저 너의 기억을 간직하며 시간이 지나도 너의 기억이 지워지지 않아. 그냥 우리 서로 떠나보내줘. Ще пробвам малко мученце. Не. Не? Не ти хареса? Не е хубаво. Горчи ми. Горчи ли? Май не е моето. 그저 너의 기억을 간직하며 시간이 지나도 너의 기억이 지워지지 않아.